Разберете как можете да правите масово генериране на документи. За да започнете, изберете Създай нова, създайте оферта, това ще бъде вашият шаблон. Съответно въведете параметрите към този шаблон, който искате после да бъде приложен към останалите клиенти и създайте. Влезте в клиенти, изберете клиентите, към които искате да бъде приложен този шаблон, изберете масови действия и генерирай документи. Изберете си шаблона. През учението след малко вдясно можете да проверите как ще изглежда офертата и генерирайте. Документите се обработват, вие ще получите известие, когато те са готови в камбанката. Документите са генерирани.